Жулиета, обичам те! Аз бях на пробация и трябваше да чистя там. Fucking hot! След този готин подарък, който ми направи вълшебен направо... Искам да ти изненадам, братле. Сигурен съм, че нещо в твоята стилистика свързано. Металика, Стинг, Селин Дион, кой? Тейлор Дейн. Кой? Тейлор Дейн, убийство на певица. Но няма да е Селин Дион. Няма да е Тейлор Дейн. Ще бъде нещо fucking hot! Или Иванова. Огнено! Няма да е Иванова! Виж нагоре, приятели! Сега слизам при вас. Ще има музика, ще се забавляваме. Нали, коце? Какво ще пеме? Ще има тъжна луна, моите нощи изплува. Обичам те, слушай! Идвам при вас. Като имаш едно такова, слушай, Совче. Жулиета, обичам те, Жулиета! Бегай бе, цигани! Кой, кой? Отивам да си получи изненадата, която наистина е вълшебна, най-невероятният глас, не на България, не на Балканите, може би световна величина. Софи Маринова, която ще пее една невероятна ромска песен, която се казва Ми дай на свалили. Любимата песен на Фънки. Фънки и Гъмов, заповядайте, приятели, да се забавляваме. Коце, много се радвам, че сме тук заедно. Много те обичам, братчето ми. Обичам те много. На здраве, Коце, да си ни жив и здрав. Фънки, на здраве. Гъмов! Супер си, брат. На здраве! Ми дай на свалили камере, манчарари, вой камуке, модакаро. Обичам гласа много, най-романтичният ни певец, страхотен си. Шуто де влея, ме су капена, ме шуже дая, ту те вазде. Шуто де, айде гамо, ме су капена, ме шуже дая. Ще направихме след толкова години този голям хит. Колко чаках този хит! Ама успяхме да сме живи и здрави, да радваме хората. Ми дай ориачи ли чунти от едно киригяс паролачи пе. Ми дай ориачи ли чунти от едно киригяс паролачи. Дай на свалили камере, манчарари, вой камуке, мода дъро евре, в добро бе.
дайте диген, а чиля от шарари. Слушай само така, Софче, можеш само акапелно малко за моите приятели хеви металисти и така, нали? Съвсем малко... Василица ли слушаш? Да, малко Василица. Нещо. Съвсем малко акапелно си. Айде малко. Слушай, мате, гледай. Тук сме си само приятели, които много ви обичам. С много, така как да кажа, с много любов и чувства. Да. Ще ви го изпея. Да, е съвсем малко акапелно. Амаре керенде, бахбари! Етерне, баста, качу ми ден, опуранелен, прошка, каден, баре папиня, вон, качинен. И така нататък. Браво! Кът се много те обичам. Ти разбираш какво става, брат. Леле на страх. Единственият начин да дойдат те, това е Лили да дойде. Лили! Брат ти те вика, заповядай бързо, остави ги тези двамата. Те ще тръгнат по тебе. Здравейте, драги зрители! Както виждате, тук сме се събрали с хора естете. На първо място, нека започнем от домакина. Помятай на нашите зрители. Преди 15, 20, 30, 50 години имаш една песен Палатка. Палатка тук, тук ще си опъна. Илян, Борката и аз. Борката и Илян, Коцото. Викам Биг Трио, Биг, така се кръстихме групата. Много важно беше нещо, викам някаква кретения трябва да има. Всички там танцуват, там балет, един такова, пирует и правя, викам бата, ние ще направим се като двигател на такова, да, тритактор. Не тритактор, ами и три цилиндра. Да. Хоп, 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 хоп. Двамата крека ти става, това е танца, брато. Да. И цяло България по-отдел по това нещо. Не? На бала си Коца съм го танцувал. Еми, бате, със сигурност, то не само ти, това не е сенало, защото е фънки играл на тази песен. Джон Траволта и той. И така, и слушай, и отиваме на един концерт във Варна, брат, не знам, Мадонна е пият твой Торо. Там, бате, Коца, така скромно, 50 000 човек. 50 000 човека във Варна, без билети, обаче. От всякъде в градинки, по дървета, на кицари, хора, безплатен концерт, имаше ни спонсори. Както и не. И аз, на момента, как го измислих, Митю Пайнер, викам, скъпи ми си това. И си да викам, дами и господа, скъпи приятели, Джино Русо от рекордите на Гинес е тук. От Италия, аплодисменти. И един човек, един от звучителя, аз викам, ето Сочево, и той маха, и всичко му маха. Бата е жестоко, но това на момента го мисля. И викам, сега ще направим рекорд в Гинес, колко 50 000 човека чуваме и тук е дай от плодят. От дървето, тека се клата, дота взела на лески мача, там по-шамовете. И брате, викам, да клякаме и да ставаме, викам, това е рекордът, който ще бъде вписан в Гинес, Джино Русо, аплодисмент, ява ба, и викам, па, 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 всичко клека, знам, 50 хиляди човека, брато, наистина, така че, като ми говорите за TikTok и така нататък, аз съм основател на тия танци, да, ми сам мисля да ги продължим, само че това брат Лънки, който е напреднал в танците, вече. Нали, да знаеш, приятел, че не се стоиш до гурото, тук аз съм човека. Само, брат, аз да ти покажа палатка, добре, как се прави. TikTok-а как ти е познато? Ама сега работиш ли бе в момента? Не, не, ами тук работиш. Сега TikTok-а, бе, аз там ми е голямата сила в момента. Това е специален танц. Много сложна хореография има. Двама са прави, добре, един кляк. Чакай малко, аз съм е нагласил тук, тая част от песента ще стане да го направим. Значи ти надолу, дай. Ва, чакай, искам да го запиша това, ако дай сега, задължително. Чакай. Палатка, да. Добре, пускаме таймерчето 3, 2, 1 и го почваме. Сега. Аз съм пръв, ти надолу. Оп! А, видиш ли за какво става пръв? Само трети ни липсва. Велка, ела тук до мене да си третата палатка. Е, сега. Това е Вели, един от известните актьори. Чакай, ще го пусна наново. Това го пазиме. Имаме го. Айде, да, пускаме. Сега искам да го имаме и това са. Так. Сега последно само TikTok танца и седам да си играем. Не. Бързо, тук да се хвалиме. Айде, батко. Така. Ти си първи. Не, сега. Вие надолу двамата. Давай. Хоп. Ето на TikTok. И танца. Първи на TikTok.